Госпожо председател, госпожо министър, колеги! Моят въпрос е свързан с изпълнение на мерките от Програмата за развитие на селските райони за първия програмен период. В периода 9-16 декември 2013 година бе стартирана процедура за изграждане или ремонт на малка инфраструктура. Ставаше въпрос само за изграждане на трупосъбирателни площадки по мярка 321 от програмата «Основни услуги за населението и икономиката на селските райони». Ресурса, който беше определен тогава, беше в размер на 6 милиона и половина евро. Имаше възможности, освен да се осъществява строителство и реконструкция, също така и за покупка на специализиран транспорт. Това е предисторията. Разбира се, тази екстрена мярка отново беше приета и така стъпките в нея посока бяха реализирани с цел усвояване на ресурса, който държавата трябваше да договорира в края на 2013 година. През 2014 година бяха подписани договорите. Моя въпрос е във връзка с подписаните договори с общините за изпълнение на тази дейност. Колко от тези договори са отчетени и са финализирани от гледна точка на изпълнението на задълженията по договорите? И вторият въпрос, който съответно е значително по-важният, е, че предвид огромните разходи, които държавата всяка година заделя за трупосъбиране за двата екарисажа, считате ли, че изградените площадки ще подпомогнат фермерите и държавата в осигуряването, изпълнението на тази изключително важна задача в сектор животновъдство, където Министерството на земеделието и храните, Агенцията по храните има своите сериозни ангажименти не само за страната, но и пред Европейската комисия да осъществява като дейност? Благодаря. Уважаема госпожо председател, уважаема професор Бъчварова, с заповед от 29 ноември 2013 година на изпълнителния директор на фонд Земеделие обявен прием за заявление за подпомагане с начална дата 9 декември 2013 година и общ бюджет за приема в размер на 6 милиона и 500 хиляди евро. В периода на приема са приети заявления на 6 общини – Стралджа, Съединение, Тервел, Сухиндол, Роман, Бобошево. Всички подадени проекти бяха одобрени и съответно имат сключени с Държавен фонд Земеделие. Подадените проектни предложения предвиждат извършване на строителни дейности по изграждане на пунктове за управление на животински отпадъци, закупуване и доставка на специализирано технологично оборудване и обзавеждане, закупуване и доставка на специализиран вътрешнозаводски транспорт и оборудване специализирани камиони. Новоизградената инфраструктура ще се използва за събиране и временно съхранение на животински отпадъци до момента на тяхното извозване. Приемът не е бил ограничен и допустими за подпомагане са били всички общини в обхвата на мярката. На 30 декември 2013 година са сключени 6 договора за финансова помощ, от които към момента са анулирани 2 договора на стойност 4 милиона 114 хиляди лева вследствие на подадени молби за прекратяване на договорите от страна на бенефициентите община Роман и община Бобошево. Другите 4 договора са с общините Стралджа, Съединение, Тервел и Сухиндол със стойност на одобрената субсидия 8 милиона лева и краен срок за извършване на инвестицията 15 септември 2015 година, като към този момент по тях са извършени само авансови плащания в размер на около 4 милиона лева. От страна на бенефициентите са подадени заявки за окончателно плащане, което ще бъде извършено до края на 2015 година. Тоест, поглеждайки съгласно и статистиката за корекции, следва да приемем, че тези бенефициенти ще са изградили въпросните площадки. Със сигурност считам, че това би облекчило фермерите по отношение на тези дейности, както и самата държава. Благодаря. Госпожо председател, госпожо министър, с този въпрос исках да обърна внимание, че в общините, изпълнявайки тази изключително важна дейност, са оставени сами. Те са оставени сами от гледна точка на възможността да се финансира наистина на необходимите стъпки, за да могат да съхраняват животинските отпадъци. В същото време, всяка година, сега за 3 години, се отделят огромни средства за двата екарисажа, които съответно всяка година все повече се увеличават, независимо от това, че броя на животните погледнато даже и намалява. И все пак в нормативната уредба и в изискванията, които вероятно ще разгледате, би могло тази дейност на общините да бъде оценена и включена във възможността
да бъде финансирана, за да могат съответно и да се изпълняват задълженията по отношение на трупосъбирането. И молбата ми е, когато и както се налага промяна в закон за ветеринарно-медицинската дейност, което е факт на второ четене, но там отново имаме само мобилни установки, но общините не са включени под никаква форма в предложенията, които се правят както от Министерството на земеделието, а също така и вижданията на Агенцията по храните за това кой и как трябва да бъде финансирана като дейност. Точно тази услуга. Благодаря.